Народните будители беше открита официалната церемония по връчване на наградите Варна, която по традиция винаги е в навечерието на най-големия празник на българската култура и книжовност – 24 май. За първи път този приз се дава през 1984 година и вече над 3 десетилетия община Варна отличава дейци на образованието, науката и културата, номинирани от граждани, неправителствени организации, научни и творчески колективи. Тази година голямата награда Варна получи Валери Станков за цялостно творчество с доказан принос в областта на поезията. Призът се връчва в различни категории. В областта на хуманитарните науки с индивидуална награда Варна беше удостоена професор Виолетка Тачева за научно-творчески постижения, преподавателска дейност в областта на езикознанието и общия и принос в утвърждаването на град Варна като международен езиков център. Признание за 40 годишен труд, посветен на българския дух, на българската реч, на правилния български говор и, разбира се, на нашите млади хора. Колективна награда получи екипът на отделението по ортопедия и травматология към Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна с ръководител доктор Калин Михов за принос в развитието и прилагането на иновативни медицински методи и технологии в ортопедията във Варна. Благодаря. Аз отначало мислех, че е нещо нагласено, защото с кмета все пак сме съседи, но като анализирах процедурата, се оказа наистина, че трябва да благодаря на доста много хора, разбира се, на ръководството на университетската болница Света Марина, на ръководството и на целия медицински университет Варна в лицето на професор Красимир Иванов, но най-вече, разбира се, на тези прекрасни млади и не толкова млади хора, които ни подкрепят в ежедневната ни работа и които с душа и сърце продължават да се борят за здравето и благополучието на всички вас. Благодаря ви. Сред толкова много цветя, патос и изключително позитивни емоции, поздравявам всички присъстващи и всички българи с най-хубавия български празник. Поздравявам община Варна в лицето на господин кмета и на председателя на Общинския съвет с убеждението, че подкрепяйки се взаимно радетели на духа, управници и общество, ще вървим напред и все напред. Честит празник! Варна е богата със своите талантливи и успели хора. На всички наградени желая да бъдат здрави и все така успешни в името на нашата Варна. Вярвам, че и за напред все така достойни ще бъдат носителите на наградата. Естествено, в навечерието на празника използвам случая и да поканя всички утре в 10 часа да се включим в празничното шествие. Мястото е ясно, площад Свети Свети Кирил и Методий. Още веднъж честито на наградените и благодаря. Тази година връчването на наградите съвпада с българското председателство на Съвета на Европейския съюз. И това е повод да покажем на Брюксел, че Варна има прекрасни творци, прекрасни педагози, прекрасни учени. Обединена Европа има нужда от личности като вас, хора с иновативно мислене, визия за бъдещето